здравейте, вие сте с извънредна джаджика на 5 по премиерата на тази света троица, която е в ръцете ни, iPhone 6. Той се предлага днес в Intel и в трите цвята, Space Gray, Silver и Gold, въпреки гафът на Intel с черния iPhone, който всички ние искаме. При мен е Илиана Захариева, PR директор в Intel. Здравей, Илиана. На първо място искам да те питам как успяхте да докарате iPhone 6 толкова бързо в България? Ние сме лидер на пазара и за лидера е много важно да бъде първи и затова сме много доволни, че успяхме да бъдем първи. Това, което искам да ви кажа, че това е премиера на шестица в България от Intel преди премиера в 116 страни по света, включително в Китай, където знаем, че в Китай цялата премиера ще е на 17 октомври. Така че това е страхотен успех за нас. Много е важно да бъдем първи, защото показва, че сме лидер в технологиите, в иновациите, в джаджите. И мисля, че днес много фенове казаха, че сме ги зарадили. Това, че са тук, разгледаха пипните, купиха си. Така. Може би големия въпрос за много хората, които искат наистина голям iPhone. Кога можем да очакваме iPhone 6 Plus в продажа в България? Не мога да се ангажирам с конкретна дата, но имаме уверението на колегите от устройствени аксесуари, че това ще бъде много скоро. За мен много скоро категорично означава, че в рамките на този месец. Очакваме iPhone 6 Plus в рамките на този месец и един последен въпрос, на който не съм сигурен дали ще можеш да ми отговориш. Какви са очакванията ви за iPhone 6 в България? За продажа ли имаш предвид? Не мога да отговоря на този въпрос наистина, защото ти знаеш по-добре от мен, че с брандове като Apple и така има много фенове, има хора, които го обичат и на всяка цена ще си го купат, има пък върли фенове на други марки, така че много ми е трудно. Ние днес започваме продажбата в 6 града едновременно, в 6 наши магазина, това е символично, разбира се, защото е шестицата и се случва на 1 октомври. Със сигурност ще можем скоро да ви дадем